Здравейте, бе, дами и господа! Тук на гости ми е Левака. Така, както видяхте в моят инстаграм, бях качил стори и въпросник, където вие да задавате вашите въпроси за съм, не съм, да направим едно такова видео. Това е едно от първите такива видеа в моят канал. Така че, да, днес ще правим съм, не съм с Левака Бургаския. Дойде в Пазарджик. В момента локацията е острова Пазарджик, всички пазарджиклия се чувстват поздравени. Така, подготвили сме няколко въпроса, които сме взели от инстаграма, където сте ни задали, нали, горе-долу някакви, защото супер много се повтарят, наистина супер много се повтарят. Да, и половината бяха по-добре да ни казвам. Да, супер големите глупости, затова сме подготвили някакви въпроси също така от ChatGPT. Така че... Чакай, да се абонирате, им кажи. Да, не забравяйте, ако това видео ви хареса, да ударите един лайк, да се абонирате с камбанка, за да получавате известия винаги, когато кача ново видео. Също така, споделяйте това видео, коментирайте долу, не забравяйте да се последвате за Левака към новия му YouTube канал, да събира човека абонати. И така, да почваме, а? Да започваме, само тук ме притеснява малко, че има един лъв. Тук сме точно до клетката на лъва, ако изръмжи и чуйте Симба, да знаете. Как помпа. Така, добре, айде, сега започваме с първия въпрос. Ама ти не дай ги, че така ли? Добре, ай. Така, дами и господа, започваме с първия въпрос, който ни е зададен от O.O. Крис, а той е: раздавал ли си Джоджан насам, натам? Жожан. Подправки, кой как го разбира? Към другото нещо не съм. Към кое? Към... Drugs? Да. Drugs не си? Не, а подправки раздавал ли си? Подправки зависи какви. Джоджан. На съседката. Като ме чукува по вратата, дай сумница. Така, дай това. Раздавал съм. Разбрахме всички за какво става въпрос. Аз не съм за Левака, не знам. Какво е това пиле, вече? Не сме. Добре, следващия въпрос е, мале, от Симона Зарева. Въпросът е: бил с по-възрастна? Като гадже или? Не, като отношение да го кажем. В смисъл да си имал отношение с някакво момиче. С някаква жена по-възрастна. Айде, давайте първо. Съм? Си? Да. На колко години? Една година по-голяма от мен. What? Bro, what are you talking about, man? Това ли е по-възрастна? По-възрастна, не бе, аз ти говоря по 10 години разлика. Така ли? Аз разбрах по-голяма от мен, примерно. Да, не е една година по-голяма. Тя да е на 30 ли, бе? И по-голяма. Не. Не си? Не съм. Съм. Аз съм си Милф Кънтър. Как? Аз съм момче палавник. Не съм... Ти ще се преродиш, бе, урт. Стига. Така. Следващия въпрос от P.Велчев 72. Пепката Велчев. Думкал ли си Левака? Нали бяха адекватни въпросите, бе? Значи ние... Да, бе, няма проблем. Да обясня в YouTube ще го има. Ти се притесняваш момичето да я чуя, иначе го качваме в YouTube пред цяла България. Ние всичко сме правили заедно. Значи... Чакай да уточнявай се, ако обичаш. Това правя. Ще го разбираш по друг начин. начин. Сме ходили на заведения, сме ходили, обикаляли сме София, там натам. Но не сме стигнали още до такава фаза, хора. Още не сме на този етап. Моля ви са. Още се дърпа. Дърпа. Така, следващия въпрос, от Петър Ладон от Цойката. Но това е към мен. Вбиев ли си се сестрата на Левака? Боте, как да ви го обясня? Аз нямам абсолютно нищо към нея, просто и казвам факти, това е. То го имаш и във вашето видео това. Да, не съм с сестра ти. И тя пише, нали, някой беше питал с биф ли си Селенко и тя беше казала да ли нещо. Църте, то реално няма никакъв биф, просто базикам и тя се връзва. Да, това е цялото. Хора, напишете, ако искате в коментарите боксов матч или с сестра. Ще обърна. Направо на суплес. Базикам се. Не бе, базикам сега. Добре. Следващия въпрос от Миндачкин, Дона Ники. Не съм излизал с друго момиче, докато съм бил във връзка. Чакай, ти се замисли, аз директно отговорих, ти се замисли. Чакай да се сетя, стой малко. Значи... Аз тежко не съм. Не си? Не. Докато съм бил във връзка, не. Колко връзка си имал? Имал съм. Не, аз съм излизал с приятелка много, в смисъл от много време се познавам с нея, за това, че... Чакай. Не бе, аз ти говоря,
В смисъл въпросът е такъв, ти да си бил във връзка, да си имаш Да. гадже и да излизаш с друго момиче в същия Да се момент. занимавам с друго момиче също. Ми примерно на среща на не приятел. съм. А? Не съм. Сигурен? Не съм. А ти за какво искаш да кажеш? Че си излиза просто някакъв твой приятел? Да, с някаква му приятелка. Не е това. Добре. Добре. Следващия въпрос е... Що така се... Вой! Не съм правил... Това въпрос сега ще чуеш, ако бях казал жената, ще се... Абе, лъвъче да изръмжи ти. Да. Не съм правил секс в тоалетно заведение. Може ли така? Наполовина ли, какво? Ти какво си бил и тъй? 50-50. Тя беше в заведението, аз бях отвън заведението. Не бе, добре. Чай, в дискотека бори ли са? А? В дискотека. Да, заведение. А, извън дискотека? Не бе, в заведение, А, в туалетна, не. мога да си го правя в заведението. Не съм. Ти си плавник обаче. Дай да минаваме към следващия. Аз съм добро момче, хора, ви, така и така. Чай, само някой. Добре, давай на следващия въпрос. Това е специално към левака. Не съм спал с мъж. Днес какво ще правим? Обаче? Не бе, това към двамата. Примерно, с левака супер много път сме спали заедно. Да вземем си някакво Airbnb. Не, че правим нещо, просто спестяваме пари за още една спалня и си спим двамата и това е. Нищо повече, така че... Да, общо взето не сме обърнали разбата, не сме педали, не сме някакви такива. Не сме много просто близки приятели. Да. Това е цялото нещо. Общо взето това е, да. Не съм спал с приятелката на най-добрия ми приятел. Не съм. Тежко не съм. Чакай, най-добрият приятел. Спал с приятелката на най-добрия ми приятел, да. А на приятел? Не съм. Не си? Не съм. Аз винаги, примерно, защото това за мен е много тъпо нещо като цяло. Ако ни кажа, нали, на дадения ми приятел и да си легна с нея, примерно. Да му кажеш така и така. По-добре да му кажа, нали, дори да се е случило, просто да му кажа после, ама то няма да се случи. А що после? А що не му го кажеш преди това? И това ще първото, което нещо ще му кажа преди това. Ако ще правя нещо. Ама чакай са, ти като са заедно, аз за какво да спя? Не бе. Примерно, добре, айде ще го дам по два начина. Примерно, те след като са се разделили. Не, в дирекшн казвам. Или си, в смисъл, ако съм се харесал, нали искам да правя нещо с нея, ще й кажа. Ще му кажа на него. На него. Какво ще му кажеш? Брат, така и така, харесвам се, това, това, трето, пето. Имаш ли нещо против, примерно? Ама не, то цялата ситуация, че аз даже няма го направя, защото това за мен е много тъпо, брат. Добре да речем, че си влюбен? Какво такова няма аз не мога как да... така, какво такова? Не мога да изгубя приятел за това нещо. Не съм го правил това и... Не е окей поне според мен. Сега не знам хората на какви не съм. Добре, напишете вие долу в коментарите на какво мнение сте относно този специален въпрос. Въпросът е от Валентин Китов, а предният цвет 2-3-4 ще ги видите. Аз не съм, но примерно аз сега ще ти кажа. Ако се случи такова нещо, примерно така, аз се влюбя в това дадено момиче, аз ще му кажа така и така, окей ли си, примерно. Ако той ми каже да, ако не, аз като съм се влюбил в това момиче, какво заради това да спра такова? Аз ще се допитам до него, ако на него му е окей, той вика, брат, примерно, аз съм я забрал, нямам никакви проблеми, действай си, що да не действам, за какво да губа този човек и да опитам. Да, относно този въпрос, значи, не знам, или губя контакт с даденото момиче, защото в крайна сметка самия мой приятел, той ще му е тъпа за това нещо после. Точно, аз нали това ти казвам, затова ще се допиташ до него. То дори да се допитам, той пак може да му стане тъп. Поне така се мисля сега, не знам, ама или прекратявам контакт с нея и така на мене нямаме много хубаво. Добре, айде на следващия въпрос. Следващия въпрос е от Видинова 0. Не съм изневерявал. Не съм. Тежко не съм. Не съм и аз. Това за мен е много умно нещо. Предателство, чисто. Предателство. Нищо мъжко. Или ако вече не го харесвам този човек, ще му кажа в лицето, в смисъл, ако нямам чувствата вече както съм ги имал. Но не е да правя такива неща. Не съм спал с майката на мой приятелка. От Диво 05. Не съм. Не. Това е доста рандом въпрос, където... Не съм. Не съм аз, не съм. Не съм. Това е някакво много лудо. Не съм.
От Костадин 23-29. Не съм целувал мъж по устата. Велики сте, мерси много, Коцка. Благодаря ти, коце. Еми, Какво да ви кажа? аз съм. И аз. Ми бях. Има ли смисъл да да разправям? в смисъл, събирали сме се, пили сме си, мъжката любов е най-силна, просто ние не сме Точно се така, брат. лизали. Чакай малко, наша до вечера. Ние не просто докосване, това е, не е нещо, кой знае някаква страстна целувка, сега не си помислите някакви неща. Да. Просто целувка. И аз съм на същото мнение, като цяло. Не е страстна, мъжка от любов просто, това е. Като сме били пияни, кой както му дойде, като цяло, наистина мъжката любов е Най-силна. брадърс. Следващия въпрос от Димитър Илиев долна 44. Не съм правил секс на публично място. Ама и ако си разказваш къде? Аре, ти си прав. Аз съм. Аз ли да съм пръв? Да. Значи бях в Слънчев бряг като цяло и знаете много добре курорта на... Айде да ни казвам, да не се обосновавам така, по-подробно. Ма на Слънчака си бил. На Слънчака бях и... Пиян. Да, мисля, че бях пиян много. И в една туалетна общо взето точно до това, до моста, където е, отдясно. В туалетна? В туалетна, да. Демек на миналия въпрос, дед викаш, съм го правил в туалетна в заведение, значи си го правил. Ма то това, тази туалетна беше така просто отворена. В смисъл такъв, че не е от заведение или нещо от този сорт. Нищо, то пак се кине в туалетна. Ма това ти казвам, че... Не... Външна туалетна. Да, ама отворена, ама не заведение, не нищо бат. Значи пак така. Да, пак се брои. Хубаво, значи това и... Туалетна си го правил, външна, на плажа. Или? Да. Да. На плажа. Браво. Ти? Аз на... не. Не, ще кажа то едната случка ще кажа, няма да казвам всички. Всички се едно с 100, ама те са няколко, ама ще кажа примерно тая в Парадайс на паркинга, буквално в колата до входа. Съм правил там сега. Това ми е даже най-публично. Не, има още едно малко приблизено до това публично, ама да, на паркинга в колата точно до входа на Парадайс. Аз просто не знам аз как се озлага в туалетната, но така се случи. И ти знаеш какво хората излизат от мола и веднага тръгват да си търсят колата и ние сме първата кола и виждат, брат. Стига, бе. Да. Брат, аз спомням, че тогава тъмън... И клаксона, като се облягаше тя... Клаксона свиреше. Аз си спомням, че тъмън като... И свири в целия паркинг, всички се обръщат, гледат джипа и гледат мен и тя. Майка. При мен беше на адреналин. При мен знаеш що? Защото дойде някакъв маняк и почна да чука по вратата на туалетната. Типа? Да бе, почна и така, работи, глупости, аз съм много пиян. И си спомням, че просто беше много бъркана работа. Дойде пича, какво правите тук, сега това, така. Колко време са бавите, не знам си какво пето. Цирк балкански беше наистина и... Добре, към другия въпрос. От Бойка Сезанова 4. Не съм обвързан. В момента не съм. Не съм. Не си? Не съм. И аз не съм. Не съм аз. Така, следващия въпрос от Сергограм 8884. Не съм забравил нещо в дискотека. Аз съм, даже миналата седмица ми се случи, си загубих дебитната карта. Сериозно? Да. Ами аз чай си какво забравих? Много, ключове, телефони, запалки, такива работи не са борят. Запалка. Това за кой е тази запалка? Нещо жълто... по-важно. Чакай да се сетя нещо. Чантата май бях се забрал един път, обаче се върна. Имах чанта, но си игра чанта. Диагоналка? Да, първо. И вътре? Ско? Телефони, ключови, портмонета. Абсолютно всичко. И после се върнах и език. Обаче бях намерил изгубен, така не знам на кой, 5 часа сутринта се спомням, салфетки в краката ми и аз така, нали, гледам майко се чудят, това моя айкос ли? И се оказа, че не е моя. И просто си го взех също. Не помня какво съм правил. Минаваме към въпросите от чат GPT, защото иначе другите от Instagram наистина се пърнава се повтарят. И отговаряме не съм ял нещо от пода. Това кой не го е правил? Съм. Това пък е правилото там за 5 секунди. Да, често. Тъй, че да. Съм. Съм.
Съм, не съм се преструвал на болен, за да не ходя на училище на работа. Това кой не го е правил? Това кой не го е правил? Кой не го е правил? Съм много ясно. Мен спряха ми дават бележки в училище, за училище заради точно тази причина. И един път точно като се разболях как се трябва и нарочно не ми дадаха бележка. Представете ли си? Съм, не съм имал кръш по учител, учителка. По учителка по-точно. Дали си се харесва Брат, аз съм бил само с... няма се изразявам така, но с възрастни съм бил. Аз съм имал кръш по учителка. Аз имах млади лут. Аз, брат, моите бяха... Знаеш, само една ми беше на 30, но другите бяха на 50-60. Половината пенсия. 50 е добре, ако? Така. Съм, не съм флиртувал с някого, който е във връзка. Съм, но аз съм го разбирал след това. В смисъл, не съм знал на момента, че... И аз, буквално и съм лъгали, че уж не е била и след това разбирам друг човек, че... На момента? След ден-два. Не, в смисъл ти го признава абсолютно това цялото нещо? Да, признавам го след ден-два. И аз съм такъв, и шо не ми каза по-рано, бе. Да, и след това приятеля и там нещо. Бяха станали някакви скандали и се оправихме след това. Ама да, тя се оказа виновна, защото не ми каза. Аз се занимавам, примерно. Това работа преди 2 години, 3. И така. Да. Съм, не съм се целувал с някого на първа среща. Съм. Така. Съм, не съм лъгал във връзка. Не съм. Лъгал съм. За какво си лъгал? Чай да се сетя за какво по-точно. Ти студа. Снимаме този клип на минус 15 градуса, да знаете. Какво бях... за някакви дреболики общо взето. В смисъл, примерно, че... Еди си къде съм, ако ще излизам някъде и се объркват нещата. За такива неща съм могъл, но не за конкретно лошо нещо. И последния въпрос, и приключваме, дами и господа. Съм, не съм заснел някакво видео, за което след това да съжалявам. Като цяло. Не само за YouTube, а като цяло. Аз не. Да съжалявам, няма за какво. И аз. Не дете си снимал. Да съм снимал, да съжалявам. Всичките ме видеа са топ, дете съм снимал. При мен стана един инцидент, ама с клиповете. Ама съжаляваш ли? Не, въобще не съжалявам, за това, че за други, какво? Излагащи си клипове, ама не съжалявам, нали, че примерно съм снимали. Ако борим този факт, дали някой ме е снимал. Но... Може така да се каже, да. Да, по-скоро, ако някой ме е снимал, срам да ме е хванщал, нещо такова, може би да, защото съм се излагал аз много на публични места, с някакви тъпоти. 50-50 тук, за това, че да. Добре хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако така, ударете един лайк, абонирайте се, коментирайте, споделяйте с приятели, пишете долу какви други видеа искате да виждате. И ще ги мислим, ще ги правим, няма проблеми. Ти нещо да кажеш? Бъдете в готовност, очаквайте много контент от него, от мене. Абонирайте се просто. Благодаря ви, че сте тук и че подкрепите. Чуваме се, гайс. Ай!